Защото понякога да останеш в тишина означава наистина да се чуеш и наистина да се видиш, което не винаги е много приятно. Когато бях на 17, вярвах, че... Празнота, чудесно започваме. Изпази ме на мира. Да. Вярвах, че трябва да съм бърза и успешна, за да бъда обичана, за да бъда харесвана, за да бъда приета. Имаш ли момент, в който си се чувствала достатъчна? Не. Том трябва да мисля толкова време, как ти се струва. Тогава стигнах до някакъв момент, в който се чувствах абсолютно празна. Не бих казала, че беше приятен момент, но някак си беше абсолютно нужно и важно. Аз съм Милена Хаджиева-Нова и днес ще влезем в света на човек, когото познаваме през успеха, но за нас е любопитно да видим и онова, което се случва в ума му. Карин Околие. Нямаме батерия ли? Сега ще имам време да си помисля за този въпрос. Кеф. Да.